Здравей, скъпо възлюблено дете! Аз съм Адама. Дойдох да ти напомня за важно споразумение, което веднъж сключихме заедно. Възможно е да си забравил за него, защото минаха много години, откакто го сключихме. По-точно, то е на около 13 000 години, но дълбоко в душата ти има спомен за него, защото това не беше просто споразумение. Всъщност, беше дадена мощна клетва. Клетва, която да гарантира, че това ще се случи в този момент от историята на Земята. Че ще се срещнем за размяна, която да ни позволи да излезем от недрата на Земята и ти да получиш сили да съхраниш своето златно сърце завинаги. Легни си или седни удобно. Поеми няколко пъти въздух съзнателно през носа си. Издишай с леко отворена уста. Правейки това, представи си, че през коронната ти чакра вдишваш чиста бяла светлина, която при издишването се разпространява в цялото ти същество. И през порите на твоето тяло се разпространява по целия свят, разтваряйки всичко ненужно. Вдишвай и издишвай, докато не се почувстваш приятно отпуснат. Припомни си, че твоята вътрешна същност е безкрайна и всичко, което си представиш, може да намери място в нея. Припомни си космическия закон. Такова, каквото е вътре, това е и отвън. И осъзнай, че именно илюзията на външния свят, на дуалността, обратно на твоя вътрешен свят, изглежда ограничена. В твоята вътрешна същност всичко е възможно и на практика така е. И във външния свят, ако ти решиш да изоставиш ограниченията на илюзията и дуалността. Майката Земя намира лесно място в твоята вътрешна същност. И там ти можеш да се потопиш в дълбочините на океана. И сега си представи как се потапиш във водите на океана, освободен от всички страхове. В твоята вътрешна същност ти можеш съвсем свободно да дишаш под водата и да виждаш ясно. И така просто изпитай удоволствие, наслади се на мига. Към тебе се присъединява група от делфини. Почувствай тази несравнима енергия, която тези същества поддържат от милиони години на Майката Земя. Това е енергията на детската радост, която хората от стария свят често губят поради дуалността и тегобата на страданието и дуалността. Делфините излъчват такава жизнерадост,
която е заразителна, и те канят да поиграе с тях и да ги последваш. Отдели време да се насладиш на играта им. Сега делфините се потапят все по-дълбоко с теб в дълбините на океана. Ти можеш да се хванеш за опашката на делфина и да се отдадеш на удоволствието от потапенето все по-надолу и по-надолу. Изведнъж констатираш, че обратно на това, което мислиш, дълбините не са тъмни, а от тях извира светлина, която идва срещу вас и осветява пътя ви. Делфините те придружават до тази блестяща светлина и наближавайки ти виждаш, че тази магическа светлина идва от блестящ кристал, чийто връх се подава от морското дъно. Делфините те оставят до кристала и отстъпват място на 4 кита, които застават кръг около теб и кристала. Всеки от китовете заема по една от 4 посоки на света и буквално са изправени във водата. Задните им плавници нагоре, а главите им надолу, и подемат тяхната магическа песен. Преди хиляди години задачата на китовете е била да балансират енергийната честота на майката Земя, карайки да вибрират океаните с честотата, от която човешките същества тогава са имали нужда. Така те незабелязано са правени неоценима услуга на човечеството. А сега ти можеш да станеш свидетел и на тяхното величаво дело. Ти чувстваш, че водата около теб започва да вибрира и следствие на тези вибрации кристалът също така започва да вибрира и излъчва все по-силна и по-силна светлина. Тази вибрация обхваща и теб. Не се съпротивлявай, а почувствай как твоите вибрации се повишават и се променят. Морското дъно и пейзажът около теб започват да се променят. Така изглежда, но всъщност твоите вибрации се променят в този момент, а не околната среда. Малко по малко ти забелязваш контури и виждаш, че напускаш океана, попадайки по средата на един огромен кристален град. Върхът на кристала, който едва се подаваше от морското дъно, сега е върхът на кула, висока 10 метра, и е част от величествен храм. Ти можеш да видиш прекрасни сгради от кристал, а също така елегантните жители на този град, които за твое голямо учудване ти се кланят, като че ли си очакван от дълго време крал. И наистина, твоето пристигане е чакано от дълго време. Аз, Адама, имам честа да те посрещна във вътрешността на земята. Възможно е да ме придружават твои роднини, а твоята душевна група, ако имаш такива, във вътрешността на земята. Ако ми разрешиш, бих искал да те прегърна, за да те посрещна.
Позволи моята енергия да те докосне. Ние се познаваме и ако ти не си спомниш, аз ще се радвам да ти го припомня сега. Но ако не е такъв случая, очевидно не е настъпило още времето за това. Ето, че дойде времето да изпълним това обещание, което някога си дадохме. Става дума за размяна на знания. Може да се каже, че ние разменяме стари знания за нови. А сега те моля да си представиш, че държиш един чист кристал в ръцете си. Зареди този кристал с всичките знания, които носиш в себе си за новата енергия. Това те очудва, нали? Скъпи мой, скъпа моя, именно ти носиш в себе си тези знания. Да не би да очаквате, че ние от вътрешността на Земята или вашите брати и сестри от повърхността ви ги носят. В такъв случай искам да ти кажа, че очаквате напразно, защото именно вие експериментирахте дуалността, преминахте през много въплъщения, за да създадете точно тази нова енергия и именно вие носите всички тези знания. Зареди сега кристала в ръката ти с всичко, което мислиш, че е важно за нас, за тази нова енергия. Всичко, което си осъзнал и с придобития опит в този живот за новата енергия. Докато ти го правиш, аз също вземам кристал. Този кристал съдържа старите знания. Това не е магическото знание, това, което някога ти бе нужно в стария свят. Това е знанието, чувството за твоето перфектно, чисто и непокътнато сърце. Това е знанието за безсмъртното, божествено и креативно същество, което си. Това е знанието за космическите закони. И преди всичко, това е знанието, което ще ти помогне отново да почувстваш какво е да си това знание. Това е вашето знание, което ние пазехме, за да не се загуби през времето на вашите лутания дуалността. Сега настана време ние да разменим един с друг нашите кристали, старите знания с новите. Подай ми твоя за това какви са хората днес, тези на новата енергия. И вземи от мен кристала, който съдържа спомена за твоето перфектно свещено сърце. Насочи кристала на перфектното ти сърце към сърдечната чакра. Поеми го дълбоко в себе си и му позволи да те освети отново с неговото знание. Върни си усещането, че твоето сърце е напълно здраво и осъзнай, че то, твоето истинско сърце, никога не е било наранявано. Това, което си изживял до сега, са били емоции, които перфектно са симулирали усещането за наранено сърце. Но енергията на твоето истинско сърце никога не е била разрушавана. Ти просто си забравил за нея. Ние, жителите на вътрешността на Земята, поехме ангажимент да запазим за вас това забравено знание до деня на нашата среща,
когато вие ще изпълните обещанието си, предприемайки това пътуване към вътрешността на Земята. Ние чакахме този момент с радост, защото именно знанието за новата енергия ще разкрие възможността за проявлението на градовете от вътрешността на повърхността на Земята. Връзката между нашите два свята може да бъде възстановена именно благодарение на изпълнението на това обещание. Кристалът на спомена за вашето непокътно посвещено сърце ще разгърне енергията си напълно във вас. През тази година все повече и повече хора ще предприемат това пътуване към нас съзнателно или несъзнателно, за да осъществят размяната на кристалите. И тръгвайки първи по този път, вие сте тези, които правите това пътуване възможно и го подготвяте в изместен смисъл за останалите. След размяната на кристалите, ти си сърдечно поканен да разгледаш градовете вътрешността на Земята. И аз с голяма радост ще ви придружа в това пътуване до момента, в който ти си готов да се върнеш в физическото ти тяло на повърхността на Земята с кристала на твоето излекувано и осветено сърце. Благодаря на всички вас, които изпълнихте обещанието си, толкова важно за възнесението на Майката Земя и за човечеството. Бъдете благословени с голяма и дълбока любов. Ваш приятел и брат Адама от Телос.